Здравейте! Казвам се Тодор Генев, фирма Генев. Намираме се пред един чудесен басейн с кимери в Марково около Пловдив. Днес тук монтирахме поредното покривало Cover Seal. Това е най-новият модел, който се отличава с по-компактна кутия, по-елегантна, с извити ръбове, не с два малки, а с един голям панел. И има чисто нов механизъм за по-лесно придвижване. Вече се управлява с Bluetooth система, където сега като му дадем сигнал от телефона тръгни, виждате, придружаваш звуков сигнал през цялото време, има лифт система. Няма нужда да ходите до него. Аз ще отида в другия край. Най-важното е, че виждате как запечатва като с цип покривалото и нищо не може да влезе вътре. Преди да стигне края, има система, която намаля скоростта и покривалото пада. Не се препоръчва сядане и стъпане по кутията. Един голям плюс на това покривало също така е, че ако има буря, вятър и по него паднат някакви предмети, сега ще демонстрирам. Така безразборно ще ги хвърлим по покривалото и сега ще го отворим за ползване от живущите. Самата лифт система, която виждате сега като се изправи, позволява всички тези отпадъци да бъдат избутани в края на басейна и преди да пуснете лифт системата, спокойно може да си ги сметете или съберете. Ето виждате как ги избутва. Това си представете, че са клечки, листа, играчки хвърлени от децата, топки. И когато стигне към края, с телефона може да го спрете и да съберете отпадъците. В случая сме използвали само детски играчки за демонстрация. Ето и след това да пуснете лифт системата да се затвори. Спокойно мога да кажа, че това е в момента най-доброто покривало на пазара. Тодор Генев, фирма Генев.